получихме пратка! Поръчах си 2 пратки от Shein, това е първата, която пристигна. Сега ще я разпаковаме заедно. Добре, ще започнем с това. Добре, това са обици с клипсове, понеже за тези от вас, които не знаят, аз не мога да си дупча нищо по кожата, понеже имам склонност към образуване на такива гадни килоиди. Някои от вас знаят за това на гърба. Това е просто нараснал белек и за това ми се налага да си взимам такива с клипсове. Доста стабилни са йончетата, че няма да изпадна. Добре, продължаваме натам с ето това коланче. Много е сладко коланчето, но ми се иска да имаше още една дупка, понеже ми е малко хлабаво. Също така си взе такива мигли. Обожавам ги тези, човек! Винаги съм си мечтала да нося такива грамадни обръчи. Много са сладки! Сега предлагам да започнем с дрехите. Пау! Това тъпо ли беше? Коя е тази леопардова лейди? Леопард на леопард, мисля, че е тренда това лято. Ако трябва да съм напълно честна, панталоните са ми малко къси. На снимката изглеждаха доста по-дълги, а те са ми някъде до глезена. Сега. Ботника 10 от 10, панталоните стават. Да видим следващият аутфит. Пау! Това цялото е една част. Това е толкова лесен аутфит, ще го нося цяло лято 100%. За него имаме друга обичка. Ще се биеме ли? Бести, дръж ми обици. Ето това е другата обичка, тя се слага ето така отгоре и по средата и това виси надолу. Време за последният аутфит. Пау! Дънките са си мои, това ми е новия любим топ. Изглежда толкова добре! За този аутфит имам най-специалното бижу. Малко се е заплело. Малко е трудно да си го слагаш сам. Така. Това е мега сладурско. Това беше всичко за днес. Пишете, ако искате част 2 с втората пратка. Thanks for watching. Bye!